при 12 години, толкова си ти е харесала, че си се запазил по някакъв начин. По-скоро, когато одобриха аз трябваше да представим България, да, през 96-та година в Брашов, регламента беше една румънска песен. Ай, ти си избрал тази. Да, те ми изпратиха три касети само с румънски неща. Да. Тази песен, много от румънските песни бяха на английски език изпяти. Mm-hmm. Но аз имах и румънски текст, да, към самата песен. И аз много слушах и тази песен много ми хареса, защото тя е трудна за пеене. Пък като пееш на фестивал, ти трябва да покажеш глас, края на кащата. Да. И след като аз имам глас, трябва да го покажа. Но аз като че ли много се не преиграх, ами прегорях на този фестивал. Това е един от малкото фестивали, където съм се връщал без награда. И първи открих фестивала по жребий. Спомням си, че не спах добре. Абе, пригорях. Сега като си гледам записа от Брашов, не че съм изпял лошо, но много съм преиграл в изпяването, много техника съм показал, трябвало е доста по-семпло да изпея. Но в крайна сметка този аранжимент беше платен на Пламен Велинов преди 12 години и аз сега реших, като правя този нов албум, защо да не включа тази песен и... И той ли пак на преработи? Да, Пламен Велинов просто сложи по-хубави барабани. То повече не може да се сложи, защото тя е готов аранжимент. На английски звучи I still love you. Все още ти обичам. Да. А на румънски как? Ярта ми юбирия. Ярта, ти колко езици можеш да говориш? Ами вече говоря с българския. Да. 6 езика с българския. Значи, кои са те? Български, руски, и английски, френски, испански, италиански. И в Англия си живял и работил? В Англия съм живял и работил, в Франция съм живял и работил, в Испания най-много. Южна Африка? И в Южна Африка най-много. И къде още съм? И в Италия също съм живял и работил. Така че където отида, научавам език. Отдават ми се езиците. Браво. И обичам да контактувам с различни хора, култури и така. И сега ще чуем песента «Все още те обичам», която е от преди 12 години, но сега вече влиза в новият албум «Несун Дорма». Никой не спи. И надявам се, че вие се радвате на Диан и неговите песни. Ето тази е на англо-румански.